Здравейте на всички, аз съм Майки Флекс. Една година по-късно, обратно в студиото на Flex Zone TV. Днес е специален епизод, тъй като имахме една година пауза и за това ще избухнем с едно страхотно тек ревю. Pioneer решиха да кръстят тяхен контролер на мен. Днес ще му правим ревю. DDJ Flex 10. Започваме веднага след интрото. Значи още от началото на видеото искам да спомена нещо. Flex 10 не е за аматьори диджеи, за малко по-напреднали е, така че ако решите да си го закупите, просто имайте предвид, че трябва да имате малко повече опит, за да може да използвате всички функции на този контролер. Така, между другото очаквах да е малко по-голям, но всъщност не е. Първото нещо, което вадим е от тази торбичка всичките документи, ключа за отключване на DJ Pro на Serato. Този контролер работи с Serato и с Recordbox. Така, отваряме тук адаптерчето. О, вече има Type-C, Type-C конектор. Важно да вметнем, тук има кабел, който е Type-C от двете страни за директна връзка към лаптоп, който има Type-C. Нали, по-новите модели на MacBook имат Type-C. Винаги усещам едни пеперутки в стомаха, когато отварям нещо чисто ново. Добре. О, да. Вуаля. Изглежда душуш като DDJ 1000 и тежи почти колкото DDJ 1000. Няколко интересни неща, които са иновативни тук за този контролер, които ще разгледаме малко по-напред във видеото. Например, има няколко ефекта, които са добавени към тази конзола. Имаш track separation, което означава изолация на инструментал, drum секция, вокал, което е много интересно, ще го разгледаме. То работи както с Recordbox, така и с Serato. И другото иновативно е, че имаме DMX изход, към който може да си добавите осветления, ако сте диджей, който обикаля различни частни партита, банкети, сватби и така нататък, е идеално за вас, може да си включите отзад вашето собствено осветление и през софтуера на Recordbox да си настроите как искате да ви светят светлините. Така, нека да направим първо включване. Яко нещо, което забелязвам. Ооо! Да, нещо, което забелязваме, че тук падовете свет по различен начин. Джоговете вече имат различни LED подсветки, за това ще говорим малко по-напред. И тук вече новите бутони са с различни цветове. Конзолата идва с кабел, който е Type-C. Ето го, това е кабела. Единствено с такъв кабел идва. И ако сте с малко по-стар лаптоп, който няма Type-C вход, ще трябва да си купите USB Type-C. Съветвам ви да си вземете малко по-скъпичък с по-добър трансфер на данни, за да избегнете проблеми по време на работа, тъй като имайте предвид, че ако използвате и DMX изхода, за да си включите осветления и софтуера се товари допълнително, нали, хубаво е да имате малко по-скъп кабел, за да може трансфера на данни да става по-бързо. И така, нека да започваме. По принцип, видеята винаги ги почваме и тук отзад, където показвам различните входови изходи. Днес ще бъде малко по-различно, това ще го оставим малко по-занапред във видеото. Нека първо да погледнем самия лейаут на контролера. Изключително приятен, с много хубав контраст. Двата плеера са матирани, а пък миксера си е лъскав, както си е на DDJ 1000. Което аз не съм много голям фен на това, защото остава отпечатъци от пръсти. И също джоговете по същия начин си остават отпечатъци след всяка вечер, като си работил и ако си се потил или ако нещо си пипнал по-мръсно, тук ти се отпечатва, но не е проблем, може да се изчисти. Дисплеите тук на този контролер имат вече опцията да виждаш малко по-различни неща. Тук се вижда цялата диаграма, hotkey-тата и също може да се сменят снимки. Тоест имаш няколко различни опции, които можеш да използваш. Нека да започнем с миксер секцията. Стандартен 3 EQ band, еквалайзер високи, средни, ниски. Трима, който всъщност това е гейна на самия канал. Тук имаме boot, монитор.
мастър левела. На всяко каналче отгоре има Line, USB A, USB B. На трети и на четвърти канал имаме и фоун. Ето в средата, в случай, че искаме да свържем грамофони. Тук отстрани е микрофона, стандартно както на всички контролери и миксери. Два микрофона с високи и средни частоти за корекция. Talk over. И идваме долу на SoundCover ефектите, които са вече два повече, отколкото бяха на DDJ 1000. Между другото, Space-а може да се използва на канал, дори и да няма музика на него. Ако сте обърнали внимание, James Hype по лайфове го прави това нещо. Дига се примерно канала, да речем първи. Единият вариант да се манипулира е от тук. Другия вариант е да го оставите на най-шумния децибел тук, да го намерите точно къде и да играете просто с фейдера. Надолу имаме самплера, значи при мен са ми наредени самплите. Ето от тук се регулира семпъла. IQ-то отгоре естествено за слушалките и отдолу имаме Headphone Cut Master, Mix и Level. Това е тук, специално за миксера от лявата страна. Прехвърляме се от дясно, 4-те канала отгоре с кютата, това ви е ясно, предполагам. Също така, другото интересно при миксър е, че когато си изберете конкретния канал, както виждате, имате една синя светлинка, Beat Effect, ето и тук, която ви показва всъщност ефектора на миксера, на кой канал е позициониран. Което помага по някакъв начин да знаете къде сте, защото при мен примерно много пъти ми се случва, ето тук да не знам точно къде съм, понеже е тъмно и няма тази индикация, така че това е много добра добавка към този контролер. Вече иновацията тук е, ето е този ефект пад селектор. Интересното тук и нещо, което трябва да запомните, е, че когато трите бутона светят, означава, че правите ефект на цялата песен. Но ако искате да направите ефект единствено на вокал, дръм или инструментал, само това, което искате всъщност, трябва да е включено. В случая искаме да направим ефект само на вокала, слагаме го на спирала. Схващате ми идеята, се надявам. Малко по-комплексно е, тук трябва малко да си поиграете, за да свикнете. На ефект секцията има няколко нови ефекта, включително и ето този. Тези два ефекта бяха включени в DDJ 1000, вече ги има и тук. И имаме Low Cut Echo, също така, който е приятен, особено за хаос музиката, е много приятен за работа ефект, който може пак да контролирате от тук, от Beat Effect секцията и дисплейчето. Тук може вече да си гледате на колко такта искате да направите конкретния ефект. Magwell фейдъра, въобще няма да го коментирам, това е уникален фейдър. Дори го усещам, че е много по-приятен от DDJ 1000. Другото иновативно в този контролер е, че може да преместим тези три бутона, всъщност да ги преместим тук на еквалайзера и да може да манипулираме звука, като изолираме съответно дръм секция, вокал, инструментал. Сега ще ви демонстрирам как става това. Натиска се Shift и се задържа бутона Q за конкретния канал, който искате да манипулирате. Ето в случая имаме десния канал, втори. В момента сме на нормален еквалайзер. И ако задържим бутона Shift и натиснем Q-то, в момента имаме само дръм секция.
И ако искаме да върнем обратно процеса, пак същото нещо. Прехвърляме се на десния плеер, понеже ни е по-удобен. И започваме отдолу нагоре. Стандартните Hot Bang секции тук са 8. Имате втора страница, още 8. Тук имаме Hot Cute, аз съм си направил... Тук съм си направил Hot Cute-а. Ефект секцията, вече ефектите може да си ги правите по начин, по който на вас ви допада. Beat Jump, семплера, тук семплера, ако... Ако тук вече си правите екстра семпли, които да използвате, може да си сложите и части от песни, също нещо може да го направите на серато. Така, нагоре имаме бутон Shift, вече тук нямаме напред и назад да прехвърляме песни, нещо, което аз много използвам. За съжаление, тук го няма. Вместо това имаме Beat Jump 4 бита, 16 бита, ако искате, или 32, но мисля, че 4 и 16, както пише тук отдолу, е най-практично. С бутон Shift вече може да влезнете в подменюто на Recordbox и на този контролер и да оперирате различни неща, за които след малко ще ви спомена. Горе имаме Sleep Reverse, тук отдясно имаме Quantize Sleep Mode, няма да ги коментираме, всички знаят какво са. Кнопчето, което, с което въртиш и селектираш различни песни, по същия начин както преди DJ 1000, с натискане на бутона селектирате конкретната песен за конкретния плеер. Вече от лявата страна има друго кнопче, с което може да селектирате и те са абсолютно идентични. Нещо ново, имаме тук Mix Point Selector, което ти позволява да приготвиш микса и просто да натиснеш линк и всъщност софтуера сам да миксира двете песни, за ти да имаш време да си играеш тук с ефектите и да правиш други неща. След малко ще го демонстрираме. Отгоре имаме стандартните класически луп бутони и най-отгоре най-интересното Drum Vocal Instrumental. Това вече е иновацията тук при този контролер, която след малко ще ви кажа нещо за нея, като я сравним с сератото, но чуйте. Тоест, тези бутони ти позволяват да разделяш песта на дръм секция, вокал и инструментал. И според зависи какво си натиснал, ето, ако е на бар, ако имаме само дръм секцията, джога свети синьо. Ако включим и вокала, вече става едно зеленикаво бяло. Ето, ако е само вокал зелено. Всъщност, това ти подсказва на самия плеер какво работи в момента. Тоест, в момента има само инструментал. Ето го. Другото интересно нещо е, ще се прехвърлим сега тук от лявата страна, понеже тук е първи плеер. Представете си, това е 4-канален миксер и, както повечето от вас предполагам знаят, имаме бутони 2-ри, 4-ти плеер, 1-ри, 3-ти. Сега, тук сме на първи плеер и селектираме дадена песен. С натискане на два бутона можем същата песен да я прехвърлим, представете си, отдолу на този плеер, т.е. на трети канал, и те да работят заедно и просто да разделяте вокали, инструментали и дръм секция. Малко е сложно, но следвайте ми мисълта и ще ме разберете. Ето сега, примерно заредили сме тук дрек, надявам се, че няма да ми свалят видеото за права. Имаме парче. Ето го парчето. Сега, какво правим? Натискаме бутона, за да прехвърлим на другия плеер. И натискаме Shift и примерно два пъти вокала. Ето, веднага зарежда и сега... На този канал имаме само вокал. По този начин може да си правите много подложки, много заигравки. Нещо, което трябва да спомена е, че за серато това нещо не може да стане. Може да прехвърлиш на другия плеер, но под този, т.е. да ползваш първи и трети канал не става. Може да ползваш първи и втори, да речем, от другата страна. Сега не знам дали забелязвате, обаче тук артворка е различен. Имаме игла, от тази страна нямаме игла.
нарочно ги настроих по този начин да видите разликата. Тоест, може да си настройвате по различен начин дисплеите спрямо вашите преференции. Стигаме до момента, в който ще ви покажа как да използвате Mix Point Select. Това е нещо, което не знам колко би служило за различните видове музика, освен за хаус, тъй като там е самата мелодия през по-голямата част е еднаква, ритъм е идентичен, докато примерно при хип-хопа нещата са доста по-различни. Но сега ще се опитам да ви покажа как става това нещо. Тега, първото нещо, което трябва да направите на самия софтуер е вместо вертикално да имате двата дека хоризонтално или четирите. И след това ето е тук, това е нова добавка към софтуера, натискате този бутон и вече сте в Mix Point опцията на самия софтуер. И да речем, докато върви песента. Докато върви тази песен, натискате линк и от тук с този бутон селектирате къде точно искате да е конкретният микс. След това натискате бутона линк, Mix Point Link ви показва, че е селектирано и в момента, ето сега ще отидем до... Много е важно едно нещо, споменавал съм го в доста предишни видеа, да си правите гридовете на самия софтуер. Ето, пускам вертикално. Сега, като сте си харесали дадена песен, ето, зареждам. Грида да ви е точен, ето Hot Cue-то да е тук. Оттам да си направите грида, грида се прави от тук. Бум, зареждаме първи бит. И след това, самата песен, като започне да върви, да си сложите Hot Cue-та на различните позиции, където мислите, че е окей за вас. Ето както аз тук съм сложил, примерно. Ето и тук накрая също трябва да си сложите Hot Cue. За да може, когато селектирате песен и искате да направите Mix Point, т.е. самия контролер да ви миксира двете песни, грида да ви е точен и Hot Cue-та да са ви нагласени. Аз винаги обичам в началото, в средата и в края слам Hot Cue-та, където бих сметнал за необходимо да миксирам, дали ще е в средата или в края, но да ги имам. И ето защо сега в момента това много ми улеснява на мен конкретния микс. Подготвил съм две хаус парчета на Димо БГ и другото е на Димо БГ с Бурлака. Поздрави на момчетата. Тук, както виждате, ако се вижда, и двете парчета са с селектирани Hot Cue-та на различни места. Всяко едно има по 7-8 Hot Cue-та. Гридовете са ми on point, така че тук нямаме проблем. Единственото на самия софтуер, както виждате, тук трябва да сте хоризонтално. Пускам парчетата. В момента, в който искаме да направим линк, натискаме бутона, ето на дисплея се появява и най-напред селектираме горната песен, която всъщност е левия дек, а долната се... А всъщност дека, който ще влиза в микса, се селектира от Beat Jump. Решаваш точно къде, ако искаш можеш с джога да нагласиш точно където ти е грида и след това натискаш линк. Горната песен става синя, долната също става синя, там където свършва едната и започва другата. И сега с Beat Jump-а само ще прехвърлим до момента. Дигаме двата плъзгача. Той си продължава, докато свърши песента, но всъщност... Всъщност, докато Mix Point-а си върши работата, вие може да импровизирате тук с вокалите, дръм секцията, инструменталите, еквалайзъра, ефект секцията, саундкавър ефектите от дясно тук тези ефекти. Тоест имате изключително
голяма свобода да правите всичко друго, но да миксирате тези две песни. Единственото важно е да сте си направили грида и да сте си сложили всичките хоткиута както трябва. Не на последно място, показваме отзад какво има и какво няма на контролера. Стандартните два комбинирани входа за микрофон, USB-A и USB-B за различните, ако работите back-to-back с друг DJ. Имаме вече иновативен DMX изход, Line Phono Switch на четвърти и на трети канал, и на първи и втори канал си имаме Line чинчове, стандартния Boot Out с големи жакове и естествено двата комбинирани Master Out чинчове и канони. Ами приятели, общо взето, мисля, че покрихме така най-важните неща и най-иновативните функции на този контролер. Някои от функциите не съм ги споменавал, тъй като ги има и в предните модели, съм ги говорил в предишни видеа. Нещо, което не успях да направя, е да го свържа към Serato, понеже аз имам демо версия на Serato, а за да отключиш пълния капацитет на контролера, трябва да имаш Pro версията на Serato. Нещо, което мога да ви кажа, изгледах доста видеа от световно известни диджеи с Serato, конкретно ефектите, които изолират инструментал, вокал, драм секция, работят много по-добре и звучат много по-добре, отколкото на Rekordbox. Надявам се, че бъдещ апдейт на софтуера на контролера или на Rekordbox, това нещо ще се оправи. Другото нещо, което не ми допадна, е Mix Link опцията, тъй като изисква изключително много програмиране, време да си направиш гридовете, хоткютата, да измислиш точно къде да го направиш. Отнема изключително много време да го подготвиш това нещо, особено ако си вечерта на работа или ако си на събитие някъде и миксът ти е изключително бърз. Ако правиш по-дълги миксове, може би тогава може да имаш време да програмираш всичко това нещо и да го изпълнеш, но съветвам всеки, който иска да използва тази екстра, предварително в къщи или в студиото да се опознае малко повече с контролера преди да експериментира с тези иновации. Другото нещо, което ми направи впечатление, че има едно забавяне на самия джок, когато искаш да превъртиш напред или искаш да направиш някакъв скреч, има едно леко лагване, едно забавяне на иглата и също на софтуера, което си мисля, че в момента излезе нов апдейт, между другото, на Rekordbox и си мисля, че това нещо ще бъде оправено тук до месец. Не е болка за умиралка, но длъжен съм да го спомена. А и между другото, ако искате да отидете да го видите на живо контролера, да го тествате, да го сравните с някой друг контролер, може да отидете в магазина на Радослав Мюзик. И между другото, в магазина на Радослав Мюзик пристигнах онзи ден новите активни монитори на Pioneer, които са много конкурентни на RCF, познатия RCF на всички. Така че ако искате да ги чуете, да ги сравните, може да отидете в магазина да го чекнете. Оставям ви линкчето отдолу в описанието. И нещо много важно, при покупка от магазина на Радослав Мюзик, първите 6 месеца е безлихвен лизинга. Така че go for it. Цената на този контролер в момента е 3230 лева и е почти същата като на DDJ-1000 SRT, който е предназначен за Serato, както знаете. Затова тези, които искат да си купат DDJ-1000 SRT, по-добре си вземете този контролер. На размери е същия, като килограми не е кой знае какво като разлика, но тук вече имаме много по-добра звукова карта, Magwell Fader е от ново поколение, имаме всички тези екстри и имаме DMX изход, така че мисля, че това е перфектния контролер за всякакъв вид DJ, не само клубни DJ. Това беше от мен. Ако ви е харесало видеото, може да го харесате, да го споделите, да се абонирате за канала. Отдолу да ми оставите някакъв коментар. Бих се радвал да попрочета вашето мнение за Flex 10. Аз съм Майки Flex, това е Flex Zone TV. До следващия път!